не така се трейдва златото, тогава как се трейдва? Първо започваш да вярваш, че не винаги златото се вдига, когато има проблеми. Последните няколко седмици са пример за това. И започваш 3 неща. Влизаш само и единствено с причина, следвайки плана, който аз съм ти написала и показала, който ти не следваш. И задължително има дни, в които не влизаш. Това дели професионалистите от масовката. Масовката търси сделка след сделка и, разбира се, губят акаунти. Професионалистите знаят кога да не пипат, защото има и седмици наред понякога, когато стоим без сделка. Обяснявайки ти всичко това, би трябвало много добре да си разбрал защо не ти се получава в трейдинга, по начина, по който ти го правиш. Значи, дадох ти примерите, но едно не става. Не може както правиш ти и както правят останалите хора, масовката, както аз ги наричам. Трябва да ти каже някой с тънкостите как се случват и правят нещата. До тогава ще си въртиш това, което въртиш, ще се отказваш, пак ще започваш, ще продължаваш да се купуваш и ще си вярваш, че един ден може би ще се научиш, но първо ще се откажеш.